Така, здравейте хора. Аз съм ваш приятел, спомняте си. Говоря по-странно, защото просто ще ходя на училище и нали трябва да съглася. И не ми е ден и заради това. И това е Minecraft версия 0.12.1, такова страни го виждате. Съжалявам, за първи път снимам, трябва след това видео да видя някакви настройки там, че някакви такова са някакви... къде ти го ти забрави, де? Някакви ефекти да има, но как гледам би трябвало да има. Сега ние ще оцеляваме. Но няма и да е в този свят. Аз само се представих там в този свят, защото нали щеше да оцелявам, а то не ми спълна. Не ме спълна добре. Ако някой са пропуснали частта или някой е превъртял видеото, това пак повтарям, това е версия 0.12.1. И аз няма да снимам дълго, просто някъде към 5-6 минути. Защото трябва да съглася след толкова, защото знаете, казах ви. Добре, сега сме говорили, отиваме да оцеляваме. Ето ни го първото дърво за днес, което сме отсекли. Много извините, ама просто не ми се снима. Обещавам събота и неделята ще снимам, или петъка вечерта ще снимам, защото просто не ми се играе нещо. Ако много хора не знаят кой съм аз снимам канал с един мой приятел. Каналът е Ивайло Стопчански. Ако искате да напишете на латиница, не е проблем. Или на български може да го напишете. Но да, все едно и също, аз пробвам да го пишете. С мен съм на телефона. Взеха ми кабел на компа. Е доста причини за това. Добре, ще си направим, той ще се обработим това дърво. Ще направим един крафтинг тейбъл и малко пръчки. И ще направим сега инструмент. О, село! Ами късметлийския ден. Добре, знам, че ще кажете, оле, ама ти сякаш за първи път играеш Майнкрафт. За първи път намирам село на телефона, защото аз играя повече на компа. Ма избрах. Дори без да ми казвате, аз реших да снимам, защото няма какво да правя. Освен, че се напиша домашните и другите работи. Ето, както виждате, имаме късмет, намерихме село. Дъноколашница да има тук. Чакайте, ние се очакахме две дървета и намерихме такъв село. Аз не че казвам нещо. Просто съм доволен. И за това ще убием малко овци да си направим легло. Чакайте, извините, че ми е долу. Добре, ще проверя колко се чувам, ако се чувам слабо, ще редактирам видеото. Има бива още в начало и сега почнах. Има бива се да снимам. Ще го науча, скоро ще го науча и ще има доста клипчета. Спокойно. Легло. Добре, чакайте да си направя другите работи не мирят.
извините, ама не горе на въздуха на сменето в Майнкрафт. Извините, ама чупа дървото от тук, защото не се ходи да спят гората. Сега, айде, където малко, че доста говоря. Уморих се да говоря. Шувам се. Не съм се уморил, просто много говоря. Скука. Ако се чуете защо отдавна не съм снимал, аз ще ви кажа едно. Тоест, телефон. Ако се питате защо не сме снимали от 3-4 седмици, просто с моя бандикам има малък проблем. Моя приятел, той ще снима, аз има малък проблем, не мога да го правя. Трябва да го тегля наново. Знаете, трябва да го тегля пак наново. Но може и даже правото да стегля. Не искам, т.е. някой ще пише в коментарите, защо се го купиш? Ами аз не искам да се го купувам. Не искам да се хабя парите. Няма смисъл. Ще спра видеото на бързо. Извинете, просто не че го спряха изневделица. Ще го спра. И до после. Спирам го на пауза.